Здравейте, приятели на предаването Консулт. Аз съм адвокат Здравко Паскалиев. Правя тези клипове с надеждата да ви бъда полезен в някои въпроси, които имате свързани с правото. Тъй като клиповете ми се качват на платформата YouTube, моля да се абонирате за мой YouTube канал. И ако имате някакви въпроси, които искате да разгледам, да направя тема по тях, да ми се обадите по телефона или да ме намерите в Facebook, където профилът ми е адвокат Здравко Паскалиев. Сега днес ще се вземем с една малка тема, но може да е важна за вас, а именно отсрочване и разсрочване на изпълнението. Къде е уредено това? В Гражданско-процесуалния кодекс, член 241. При постановяване на решението, съдът може да отсрочи или разсрочи неговото изпълнение с оглед имотното състояние на страната или на други обстоятелства. Съдът не може да разсрочи изпълнение на решение, за което е предвидено разсрочено по закон. Нас не интересува първата алинея на член 241, а именно, че съдът може да разсрочи или отсрочи изпълнението. Много хора, срещу тях се водят дела от банки, от топлофикация, а сумите не са толкова малки, които се претендират. А те нямат някой път финансова възможност. Тук не става въпрос за всеки, който си поиска да иска разсрочване. Тук става въпрос за хората, които нямат финансова възможност, примерно пенсионери, социално затруднени хора. То всеки може да си подаде молбичка до съда, но съдът преценява в основа на приложените доказателства. Примерно декларация за семейно и имуществено състояние, решение за пенсия, ТЕЛК решение. Та процедурата е следната. Води се дело срещу вас. Вие може да оспорвате, може да признаете иска, може частично да го признаете. Както е, делото се минава, разпитва се свидетели, правят се експертизи. Но е хубаво към края на делото, т.е. на съдебните прения, по време на съдебните прения, за всеки случай да си направите едно искане с предложени съответни доказателства, решението да бъде разсрочено. Сега всеки се надява да спечели делото, да бъде уважен иск, който е завел, или да бъде отхвърлен иск, който е заведен срещу него. Но за всеки случай да правите такова искане, приложете доказателствата, които ви казах, и съдът вече ще прецени дали да отсрочи или да разсрочи, което е по-често срещаната хипотеза, да разсрочи на части задължението. Както знаете, отсрочване на задължението означава цялото задължение да се отсрочи за определен период. Примерно за 3 месеца, 6 месеца. А разсрочното означава да се плаща на части. Примерно имате задължение от 1000 лева, съда го разсрочва, да кажем, по 100 лева на месец или по 200 лева на месец. Предвид случаите, които съм имал, действително при такива големи суми, които нямате възможност да платите, направете това искане. Много хора нямат информация, че има такава възможност за разсрочване и отсрочване на изпълнението. Затова се надявам да съм ви бил полезен. Да, всеки, както казах, се надява да спечели делото, но нищо не ви пречи да направите такова искане. Все пак, както казвам, ако имате
други въпроси, обърнете се към мене или към някой колега адвокат, споделете ги и се надявам да бъде намерено решението за вашия случай, за вашия проблем.